Опа! Пътуваме към локацията за теста и още от началото започвам с лошите новини. Времето е гадно. Може би 2 седмици чаках слънцето да се покаже, така и не реши да го направи. И в крайна сметка реших каквото такова. Все пак искам да кача преди Нова година. И така. Няколко неща искам да споделя преди да влезем в същинската част на видеото. Първо, има леки доработки по проекта, които не съм заснел. Направих една импровизирана седалка от дърво, сложих част от волана и разни други дреболии. И второ, по-сериозно, след като заснех предния епизод, осъзнах, че решението да тествам без контролер е не много умно, понеже когато постоянно токовия мотор не се върти и му се подаде цялото напрежение, през него преминава доста по-голям ток от номиналния, може би 2-3 пъти, ако не и повече. Тоест, ако така както се стои му дам ток, ще минат примерно около 100 ампера по кабелите и бушона ще изгърми. Затова ще ме видите как малко тип Флинстон му давам тласък преди да му дам ток, както са тротинетките примерно. И без да губим никакво време, директно преминаваме към първия тест, където тръгнахме добре. Но не след дълго съзнах, че не се движа. И причината за това бе, че падна веригата на първа скорост. Сложих я и веднага тестваме наново. Като теста пак не продължи дълго. Пробвах още няколко пъти, но продължи да пада и ми писна. Затова ми дойде гениалната идея да пробвам да тръгна на трета скорост, когато стана ето това. Тук виждате последствията. Скъса се веригата от изходящия вал към диференциала и запчатката направо стана на стафида. Обаче така и така сме дошли до тук. Ще тестваме останалите работи. С колелата в крайно положение на завой, въртя корпуса в диференциала. И може да забележите, че пиньоните се въртят, което означава, че едното колело се движи по-бързо от другото. Следователно диференциалът ни функционира. Тук можете да видите волана от близък кадър, но за него ще има епизод по-нататък. Сега тестваме дали колелата ще приплъзват при пълен завой. Не се вижда много добре на кадрите, но има си леко приплъзване. Но смятам, че не е фатално. След което тествам завъртанията от край до край. Получиха се 2,5. След което преминахме към тест на окачването. Намерихме един бордюр. Давай. Много добре даже. Леко се отварят при натоварване на окачването. Едното колело играе малко повече, отколкото ми се иска. Това е поради капавия накрайник. За да тестваме спирачките, ми се искаше все пак с някаква по-висока скорост да го направя. Затова намерихме този хълм. Ето и гуси. Който така не изглежда никак стръмен, но всъщност си беше бая стръмничак. Даже си ме беше страх да се пусна. Първия път тръгнах от средата. Айде тогава с нагоре пак. И тук бързо се престраших. И втория път най-отгоре. И трети път за берекет. И тук ставих един кадър с Бат Вифлев, да му благодаря за помощта, че ме докара с камиончето. Обзора е общо взето това, което очаквах да се щупи. Другите неща има какво да се желае, но като цяло съм доволен. През новата година, каквото можем, ще подобрим, ще правим нова скоростна кутия, но сега следват празници, време е малко да починем и искам да ви пожелая
весело изкарване, весело посрещане на новата година, да следвате мечтите си и никога да не се отказвате. Ще се видим до година. Аре!